Ема. Принцесата на татко си изяде яденето. Сега се лигави. Изяде ли кашата, Ема? Мръсна ли си цялата в каша? Да. Има ли даже по окото? Ти си го избърсала. Имаше каша даже по окото. Браво, бомбона. Ти си едно бебе бомбено. Така. Избърсана. Чакай. Ема, ще покажеш ли как се тръшкаш? Не, сега реши да ръмжи. Няма ли да се тръшкаш, мама? Ема избута стола от тук. Къде е водата? Водата още не е приготвена. Айде. Достатъчно. Друг път.